Кацаме след 20 минути. Остана още малко. Много е красиво, да? И така, след като кацнахме в Италия, Неапол, решихме да се отбием в един ресторант и да вечеряме, защото вече беше станало късно, нито бяхме закусили, нито нищо. Бяхме супер изморени от пътя. Тук много ми хареса тази коледна украса, видях този огромен подарък. Решихме да обядваме в китайски ресторант вместо в италиански. Защото просто много обичаме китайската храна. Аз си поръчах суши, някакви хапки. Всичко, което виждате на масата, беше супер вкусно. Но, нека да преминем към най-интересно. Какво става, уважаеми зрители? Добре дошли в днешния влог. Така. В момента там дишам, защото вървим вече от час и половина. И изкачваме ето тази планина, в която почти нищо не се вижда, защото има огромна мъгла. Ще посетим вулканът в Помпей, ето този, който в момента виждате. Всъщност не знам дали го виждате, защото се надявам да стигна до там. Пълно е с мъгла. Вятърът е голям. Имам малко провизии. Сега ще се правя на Беар Грилс. И така, добре дошли в днешното оцеляване. Аз съм Беар Грилс. Имам само вода, която ми е останала от супермаркета, и половин шише ракия. Мъглата започна да се сгъстява още повече и още не сме стигнали. Има още доста. Да ти дам вода. Ще дам вода. Мисля, че почти стигнахме. Ето там виждам нещо. Като къщичка. Имам чувството, че съм под вода. Наистина. В смисъл, имам чувството, че сме под вода. Разбираш ли, заради тая мъгла? Все едно. Окей. Мисля, че сме наблизо. Тук има кола. Що да не можем да го видим? Би трябвало да го видим, чакай. Има сувенири. Вау. Интересни са, между другото. Това е интересно. Нищо не е приключило. Има още доста. Да. Не знам. 26 минути. Пътя е равен тук.
Има още хора там. Зад нас. Моля. Почти стигнахме. Студът е огромен. Не дей да падаш. Йо. Преди ни има още двама души. Не знам. Най-накрая стигнахме. Но за жалост почти нищо не се вижда заради голямата мъгла, което е проблем. Това е. Трябва да слизаме сега. Още надолу. Нищо не се вижда. И това е. Слизаме надолу. Целият съм потен. За жалост, мъглата е огромна. И не успяхме да видим нищо. Както и другите хора. Сега се връщаме към хотела ни, който е доста далеч от тук, но имаме бус, който ще ни заведе до там. Уважаеми зрители, в момента сме около вулкана. Все пак успяхме да завършим нашето приключение. Купихме си сувенири, взехме си и камъчета от тук. И сега потегляме към нашия хотел. И така, за следващото приключение, което ще видите утре, надявам се, което е много по-интересно от това. До следващото видео. Чао, чао! Ой, колко още има да ходим. Много е. Тук не знам. Сега ще видя. Чао от нас!